В неделния ден на 21 май се проведе последното събитие от инициативата Месец на книгата в община Чавдар. По традиция то беше открито от кмета на общината Григор Дълов. Добре дошли на последния ден от нашата инициатива Месец на книгата в община Чавдар. За мен е изключителна чест да приветствам Виктория Пешлийска като финал на нашата инициатива. Започнахме с Георги Господинов, завършваме с Виктория Пешлийска. Какво повече може да искаме? Разбрах, че не е първото идване в Чавдар. Винаги сте добре дошла. Специалният гост беше Виктория Пешлийска. Тя е филолог по образование, работила е като учител и редактор на художествена литература. Днес професионалният ти път е свързан с маркетинга. Творческият ти като автор започва с блога Подирите на думите. През 2020 година издаден дебютният ти роман Глина, който до днес не слиза от челните места на класациите. Година по-късно на бял свят излиза и словник, а през 2022 година и последната е книга Сърце. Пешлийска съвместно с Светлозар Желев представи творческия си път и как е започнала да пише. Публиката имаше възможността да чуе и откъси от романите й, както и да задава въпроси. В края на срещата Виктория Пешлийска получи от Григор Даулов специалния плакет на инициативата. Искам да ти подаря нашия почетен плакет на Месец на книгата. Това е за спомен от твоето гостуване. Още веднъж благодаря от името на всички. Искам да благодаря, тъй като днес е финала на Месец на книгата, да благодаря на всички, които взеха участие в нашата аудитория. Има хора, които бяха на всяко едно събитие. Те знаят кои са и аз знам. Благодаря на тях, на всички останали. Благодаря на Светло Желев за енергията, за това, че е нашия посланник на Чавдар. Благодаря за термина Литературното село, което е подобно на Коледното село на Жоро Пердаров. Наистина сме Литературното село на България. Благодаря на всички. Нашите събития продължават. Културния ни календар. Четенето не е спряло. Лятото е много подходящо за това. Продължавайте да четете и ще ви очакваме до година отново. Благодаря на всички. Всеки желаещ имаше възможност да си закупи от книгите й, както и да получи лично автограф. С тази среща беше и официално закрито тазгодишното издание на Месец на книгата в община Чавдар.